Ти, приятели, днеска ще ви показваме една къща. Започвам да разказвам. Историята, историята гласи, че преди много време, историята гласи, че там са живели млад човек и жена му. Обаче е станало нещо. Откакто знам, аз тако къщата сега никой не я гледа и влязахме един път и там с него намерихме една пълна бутилка с Кока-Кола. Пък един път с едни други деца намерихме булчен рокля за рокля на жената и снимки. И тогава трупът на дядото идва от войниците. И хора, Много е плакала, много. Бурмуша разказва друга история. И хора, нали, такова. И, нали, взимаме ние едната снимка, ма виждаме, че Докарали на доктор, защото човека има белези по лицето. Младоженица ли е бил? и тогава А пък за жената се е разказвало, че е имала много дълги ногти, хора. психични разстройства. Болница. И тогава доктор казват, изпитват и казват, тя ги пие. И тогава Разказва се, тялото, че жената има дълги ногти. Остри, като нож. И оттам може би тя е направила белези на лицето на човека. И хора, нали, там сега отиваме да я покажем къщата. Ама така се разказва, че жената е имала много дълги ногти. Ама много. Остри много. И те са се скарали за нещо. Ма не знам защо. За дете ли са се скарали. Жената се е досала, нахвърлила се на мъжа. И така. И хора, там още може да живее някой, защото миналата година с него намерихме пълна бутилка с Кока-Кола в къщата. И хора, тогава хора, брат, и какво да кажа друго? Снимки. Ама не са били много високи хора. Нормално. 1,50, 1,60 високи. Нормално. Спираш на пауза. Абе, отде да знам. И така. Там сега живеят много близки хора. И между другото, за тези близки хора, тяхното дете ми е бил приятел и е казал, че като са купили къщата, вътре са намерили труп, обесен човек. И сега отивам да ви я показваме. Ти ония път помниш ли, дето намерихме бутилката Кока-Кола? Да, и аз го оставих вътре, брат, и на другия ден го нямаше. Ами бирата? Не, наистина, не го. Бирата, дето отбира кенчето. Аке барата, хора, намерихме една
къща вратата е отворена. Да. Вчера беше затворена. Да. Това още една изоставена къща. Това не е къщата, която е стена да кажем. Вратата е отворена. Вчера беше отворена, ама аз не обърнах. Не. Вчера беше отворена, ама аз не му обърнах много внимание, хора. И може да има някой. Може да намериш Песни. На кой? на обалата на но вие откъде знаете за снимките? Ние снимките там ги видяхме. Ето я къщата, хора. Брат, видях нещо, май. Май видях нещо, хора. Снимките точно там ги намерихме. Да намерим опасни сега. Всъщност може да се абонирате за неговия канал. Абонирайте се за каналите ни. Виждате ли го това, което виждаме? Опа! Уля-ля, хора! Чакайте малко. Дрехички, хора! Дайте да отидем направо там да кажем. Знам още една легенда. Не легенда, ние сме го виждали буквално. С него двамата бяхме. Да, за бабата. Да. И не за бабата, дето влязахме там, имаше някакви памперси. О, да. Краските хора. Пък един ден една баба ръсеше. Имаше топчук, една баба, ръсеше някаква сол. Да. Пък както знаете солта. Някакви свещи ножици. Пък както знаете хора, солта прогонва духовете. Да. И брат, нали? Брат, той седеше буквално, седеше вътре в храсти. Ние бяхме така натличахме така. И нали? Тя на... И той беше много последователно. Това беше много около нея сол, някакви свещи запалени и викаше нещо. Правеше някакво заклинание. И хора, нали? И само като си първо очите, направо погледна и ние дядам си. Нали хора, Турмуш е по-слаб от мене. И брат, аз останах отзад, брат, ама дадах всичките си сили. Ико, дадах всичките си сили, за да бягам, хора. Обаче, хора, нали, добре е, че там имаше лавина. Тя бабата беше малко сляпа, хора, и ние можахме да атакуваме. Да избягаме много бързо. Скрихме се. Ще се телепортира по едно време, защото нали ние бяхме вече до нас и я виждаме. Много бързо стигнахме, че сигурно за 1-2 минути. Тя за 1-2 минути вече я нямаш тук. Да? Тя слабичка е така върви хора. Едва на метра. Ето ли бабай. Мисля, че съм Георгиев. Отдалече ме изглеждаше на някакво създание. Май ще се слуша пак. Него един път, нали, влязахме. Чух, брат. Брат. Да се изнасяме. Давай. Давай. Хора, аз вече няма да влизам. Беше преди любимото място за игра. Тук нямаше ги театри, уляси,
Да, рампа си имахме там. Рампа си имахме, спухнахме се отгоре. И ето така имаше една рампа, да я видяхме вижте. Ето тук имаше малка рампа за малките ни братовчеди. Да, и хора нали да всичко. По едно време викахме една бабата, която ви разказахме, когато направим не на другия ден и гледаме, че някаква трева е пораснала от нищото. Буквално цялото село беше така. От нищото, колко... Не беше един ден, брат. Не беше след един ден, беше след една седмица, нещо това. Това беше съвсем хора. Само и се абонирайте за неговия канал. Акаунта Християн е бача.